Здравейте! Днес ще ви покажа различни места от нашата лятна почивка. Кратко, слънчево и с много морско настроение. Една от спирките ни беше Несебър, един от най-старите градове в Европа. Град с над 3000 години история, известен със своите стари църкви, кълдръмени улички и невероятна атмосфера. Старият град е част от световното културно наследство на ЮНЕСКО и носи усещане за история на всяка крачка. В миналото градът е бил известен като Масамбрия и е бил важен търговски и културен център. Всяка крачка тук разказва история, а морето я допълва със своята тишина. Тук могат да се видят останки от тракийско, гръцко, римско и византийско време, събрани на едно място. Затова Несебър често е наричан градът на 40-те църкви, макар че днес са запазени само част от тях. Разходката из Стария град минава през тесни кълдръмени улички, къщи от дърво и камък и гледки към морето, които остават в съзнанието завинаги. Несебър не е просто курорт, това е място, където историята и морето се срещат. Старият град пази множество църкви, сред тях са Свети Стефан, Света София и Свети Йоан Кръстител. Много от тях са запазени с вековни стенописи и уникална архитектура, която впечатлява всеки посетител. Днес Несебър е не само туристическа дестинация, но и място, където миналото среща настоящето, с съвременни кафенета, магазини и красиви гледки. Разходката тук е като пътешествие във времето, усещаш историята на всяка крачка. За 3 снимки мисля, че платихме около 80 лева, но снимките бяха просто уникални и снимането беше забранено. След Несебър се отправихме към Бургас. Тук малко се отпочинахме и се насладихме на вечерта. Не помня точно колко струваше нощувката, но мястото беше тихо и спокойно. След дългия и топъл ден ни посрещна една много приятна атмосфера, в която веднага се отпуснахме. Апартаментът беше чист и имаше всичко необходимо – пералня, хладилник, печка за готвене и други удобства, които ни направиха предстоя още по-приятен. За вечеря си приготвихме нещо леко и просто и се насладихме на спокойствието и уютната обстановка след дългия топъл ден. Докато хапвахме, си пуснахме и лека музика и наистина си бяхме отпочинали доста добре и събрахме сили, за да продължим напред. На сутринта децата нямаха търпение да влязат в басейна. Имаше и детски басейн, макар че водата не беше много топла. Сутринта беше по-хладно, но въпреки това се забавлявахме и се насладихме на плуването. След това, разбира се, трябваше да съберем целият багаж, за да може да продължим напред. Важното е, че на време се справихме с всички задачи и продължихме. Следващата ни спирка беше Кранево. При пристигането решихме първо да се отбием до ресторант на самото море, обядвахме вкусно, пихме кафе и се насладихме на морската гледка. До този момент не бяхме ходили в Кранево и мястото ни хареса много. Усещането за море, свеж въздух и спокойствие направи предстоя ни там наистина приятен. По-късно се отбихме в Шкорпиловци. До този момент не бяхме ходили и там, затова ще ви покажа само малка част. Ако кача всичко, което имам, то видеото ще мине сигурно на 2 часа. Водата беше пълна с водорасли, но това не ни спря да се поразходим там. Тук вече бяхме изморени и си отпочинахме малко. Добро утро! Деверя ме дойде със семейството си и нощувахме вчера тук. Ето ги и количките. Събудихме се специално за тази гледка. Всичко мина доста хубаво. Ама така сме изгорели, просто никой никого не може да пипа. Така боли. Въпрос е ужасен ужас.
Тук прекарахме 2 дни, спейки в колата. Имахме компания и се забавлявахме заедно. Разбира се, всичко това, което гледате днес, не е от 1 или 2 дни. Просто за да не стане скучно видеото, събрах всички моменти в едно. Тук се радвам на маникюра си, защото с това слънце изглеждаше много хубав, макар и малко израсна. А децата бяха много весели, за тях беше интересно и забавно, защото всички спахме в колата. За тях това направи почивката още по-специална. А районът беше спокоен, точно за семейства, които не обичат тълпите. Влизо имаше Lidl, където можехме да си пазаруваме оттам и беше супер. Време е за вечеря, не каничката. Значи лютеница и тази гледка, нищо по-хубаво от това няма. Как е вечерята, добре ли? Колко платихте за тази сметка? 6 лева, ще я кажа евро. Нито един ресторант не може да ми се стори толкова вкусен, колкото българската лютеница на морето. Тя винаги е малката, но истинската радост по време на почивката. Еспресо макиато беше песента на Естония в Евровизия 2025. Тя стана доста популярна в Европа и често се споменаваше в медии по време на конкурса. Песента, на която танцуваме, не спечели Евровизия, но беше сред най-обичаните и завърши на 3-то място в конкурса. Мисля, че се досещате вече коя песен. Тя ни беше най-любима. За съжаление нямаше как да я пусна, защото има авторски права. Благодарим, че изгледахте видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала и не забравяйте да натиснете камбанката, за да не изпуснете следващите ни приключения. А моят съвет към вас е: пътувайте, откривайте нови места и създавайте спомени с близките си. Бъдете здрави! Чао, чао!